Ето е задачата 21. Първото официално световно първенство по футбол се провежда от 7 до 30 юли в Уругвай и в него участват 13 държави. И сега, когато четем условието, първо трябва да прочетем веднъж цялото условие, защото не знаем кое е важно. И сега ще ви кажа, примерно, не знам дали това 13 държави, които участват, дали е важно, защото още не съм си прочел цялото условие. Със сигурност е това не е важно за задачата, т.е. и това даже не знам, може би и то да е важно, че първото световно първенство се провежда от 7 до 30 юли. Да, може би е такъв тип, все едно да дадат някакъв контекст на задачата, без реално да има значение за задачата, но това не знам преди да съм прочел цялото условие. Затова чета цялото условие. Негов основен инициатор и организатор е президентът на FIFA, Жул Риме. Ето, нали Жул Риме ми е важно да... Не знам, трябва да прочета условието. На финала в Монтевидео Уругвай побеждава Аржентина с 4 на 2 и става първият световен шампион по футбол. 20-то световно първенство по футбол се провежда в Бразилия от 12 юни до 13 юли 2014 година и в него участват 32 отбора, разпределени в 8 групи. Всеки отбор от групата трябва да играе срещу всеки друг поведнъж. Във всяка от групите се играят равен брой мачове. Първите два отбора във всяка група продължават на 8 на финалите. Там първият отбор от група А играе срещу втория отбор от група В, а втория от група А срещу първият от група В. Първи отбор от група С, може би ще го кажем, A, B, C, A, B, C. Първият отбор от група С играе срещу втория отбор от група D, а втория от група С срещу първият от група D. И така нататък. Победителите от 8 на финалите се класират за четвъртфиналите, където се изиграват 4 мача. Победителят от първия четвъртфинал играе срещу победителят от третия четвъртфинал, а победителят от втория срещу победителят от четвъртия четвъртфинал. Двата отбора, победили на полуфиналите, се класират на финала, на който се излъчва световния шампион, а другите два отбора играят за трето място. Въпросът е: колко мача се играят общо на световното първенство? И трябва да напишем отговора. Тук това е задача, на която трябва да се запише отговора, но това не значи, че не е добре да си направим някакви бележки и за да сме сигурни, че не налучкваме отговора. Така, значи, ето вижте. В Уругвай, в него участват 13 държави. Значи това, примерно, първото световно, 13 държави, това не ни касае за задачата. Сега, от всяко изречение трябва да извлечеме максимална информация. И от някои изречения просто те не участват, не извличаме от тях информация, те само ни дават някакъв контекст. Първото изречение не ни дава никаква информация. 13 държави, само че тия 13 държави са били тогава, а сега са 32 отбора. Значи, нещата са различни. Тогава, те 13 държави не ни вършат работа. Така, второто изречение, че негов основен инициатор е президента на FIFA и това не ни върши работа. Така, побеждава Монтевидео, на финала Уругвай побеждава и това също не ни касае. Така, след това. 20-то световно първенство. Това, че е 20-то, не ни бърка. От 12 юни също няма никакво значение. Само единствено значение в случая има 32 отбора, които са разпределени в 4 групи. Значи, си пишеме 32 отбора в 4 групи. Продължаваме да четем. Не 4 групи, а 8 групи. Всеки отбор трябва да играе срещу всеки друг поведнъж.
Всяка група се играят равен брой мачове. Значи, ако в една група има 1, 2, 3, 4 отбора, този играе с този, това е един мач. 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 Този играе с този, един мач. Този играе с този. Значи в групата се играят 6 мача. Това е в групата, обаче има 8 такива групи. Значи, за 8 групи е равно на 8 по 6, 48. Така, това беше до тук. Да видим след това нататък. Ето, аз не съм футболист, т.е. не съм почитател на футбола и трябва да тръгна да разсъждавам според информацията, която ми е дадена в задачата. Някои от вас, които сте почитатели на футбола, може би тия неща и обяснения са ви излишни и може да се справите и без тях. Какво има нататък? 32 отбора, разпределени в 8 групи. Всеки отбор от групата трябва да играе срещу друг поведнъж. Това го написахме. Това го направихме. Това е, което тук що направихме, че в един отбор се играят 6 мача, за 8 групи се играят 6 по 8, 48 мача. Първите два отбора от всяка група продължават на 8 на финалите. Значи колко отбора отиват на 8 на финалите? Пишеме 8 на финали. Значи от всяка група по 2 отбора. Те са 8 групи, 8 по 2, 16 отбора. 8 по 2 равно на 16 отбора. Така, продължаваме нататък да четем. Така, първите два отбора от всяка група продължават на 8 на финалите. Там първият отбор от група А играе срещу втори отбор от група Б, а вторият от група А срещу първият от група Б. Първият отбор от група С играе срещу втори от група Д, а втори от група С срещу първи от група Д. И така нататък. Така, тук има някаква информация, която обаче не знам как да си я запиша. Ще прочета нататък и после ще се върна, за да видя как да си я запиша. Победителят от първия четвърт финал играе срещу победителят от третия четвърт финал. Аха, изпуснах нещо. Победителите от 8 на финалите се класират за четвърт финалите. Така, значи, имаме 16 отбора. Тези 16 отбора от тези 16 отбора на 8 на финалите играят колко мача? Всеки отбор играе поведнъж с друг. Значи те играят 8 мача. Значи те са 16 отбора, все едно е така. Които този с този играе, този с този, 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 8 мача играят. Значи преди имахме 48, сега имаме 8. Пишете ги тия неща, защото вече съм прочел условието веднъж и знам вече какво се търси в условието. В условието се търси колко общо мача се играят на първенството. Аз сега си ги преброявам. На 8 в квалификационните групи или там както се нарича в групите се играят 48, на 8 на финалите ще играят 8. От тези 8 има колко победителя? 4. Значи 4 отбора на четвърт финалите има
Не. Те са 16 отбора, има 8 победители. Значи тук имаме на четвърт финалите. На четвърт финали имаме 8 отбора. 8-те отбора играят 4 мача. 4 победители. Полуфиналите имаме 4 отбора. Имаме 4 отбора, които играят 2 мача. 4 отбора. 2 мача. Имаме 2 победители. Само, че тук има някаква особеност сега. И финали. Финал. Там, че има 2 финала. То това е особеността. Не е само един финал. А? Значи пишеме. Айде пишеме финал. 2 отбора. Един матч. И ще го кажем малък финал. Не знам дали това е правилно. 2 отбора. Един матч. И сега трябва да се бра. Мачовете колко са? Хоп, хоп. Всички мачове. И ако по трасето съм говорил, съм разсъждавал правилно, трябва да намеря колко, като ги събера, ще намеря колко общо са играни. Значи, имаме 48 плюс 8 плюс 4 плюс 2 плюс 2. 48 от квалификационните групи. От полуфиналите имаме 8 мача. След това имаме 4. След това имаме 2. И след това имаме 1 плюс 1. Така. Ами, тези, като ги събереш с 48, става 50. Това, като го събереш с това, става 10. И тук е една четворка. Значи всичко мачове 64. Записвате в мястото за отговори 64. И възможно е да съм объркал. Вие следите начина ми на мислене, не преписвате без ми да мислите и разсъждавате заедно с мен и гледате дали правилно съм го направил. Ако не е вярно, напишете ми някакъв коментар или ми пуснете имейл, за да ми покажете и да ми обърнете внимание, че не е вярно.